тук сме в Майнкрафт. Добата БГ е... да, и на Добата БГ е тук. Не имаме ли изобщо кирки? Не знам. Аз имам камен. Аз пък на Айрон имам Често една. има само една, която почти ще се разруши. Аз имам някаква кирка, която е много. Аре, Доба, слиза долу. Нямаме кирки, ма кой ще прави в тази мина, като нямаме кирки? Абе, аз имам една Аз чисто... напред си камен. Чисто нова. Дай. Ето, значи, чисто нова. Напред си камен. Ей, идвам при вас. Ходя при даката. Къде отиде Айрона? В противен случай, че ти дадахме Виктори и ти си направи... Абе, направих си Айрон, бе. Направи ли с Айрон кирка? Да. Той взе всички айрон. Почти. Абе, и сега ще намерим още. Още много ще намерим сега. Какво се караме? Не спрахме да се вкараме сам. Преди да почне клип. Искам да намерим Дано, трябва да намерим. Ей, тук надолу ще слезем. Къде сте, бе? Кой пада? Чакайте ме, бе! Чакай Добата. Къде? Къде е Добата? Къде е Добата? Виждате ли името? Не. Абе, виждам го. Виж ма, долу скачам. Хей! Падна при мен. Ай, надолу. Слизаме долу. Огледай се за Айрон! Чакай, тук аз ще тръгна наляво. Аз наследвам. Аз ще... за да не на улица. Аз намерих айрон. О, да, към улица. Пак за да не на улица, бе. Само един. Майка. Ние имаме ли изобщо точно, бе? Ако стане нещо тъмно. Чакай насам. Аз събирам колко. Абе, ние нямаме точове, манят. Аз пък много пръчки имам. Добре, аз имам 40, имам сега и колко ще събера за колко. Аз на същото събирам колко. Чайте да не се отделяме в мината, да не се изгубим. Виждам даката, той е точно до мен. Аз копам. Аз копам, бе. Скопам. Аре, манети. Так му да събираме тук левелчета. Да, бе. Скочих при тебе, Йордан. Най-срещаното нещо в мините. Кол. От полезно изкопаемата говорим. Кол, защото кол е въглища. Абе, хора, ние имаме кол в къщата, бе. За кол събираме? Не е толкова много. Добре да събираме да направим по стак за всеки. Чак стак не ми се събира. Ей, те колко е за един? Аре, бе, къде? Той тъпо чудо, бе. Че едно. Ами ние си горе си имаме, аз тук имам... Хора, къде? Тази мина е много зле. Намерих някакъв пътък. Намерих някакъв път. Паднах във вода. Тук се борихме с скелетите. Да. Зона с скелетите. Я да ходим. Айде да съберем от тези камъни тук, Къде е зелените. къщата, човек? Айде да съберем от зелените Те камъни. не трябва. Нека да си украсим къщата. 4 имам. Дай да си украсим къщата с тях. Къде ни е това? Кое, бе? Къщата на къде е? Чакай, за какво ти е къщата, бе? Ами искам да направя торчове за разлика. Аз отивам да правя торчове. Чакай, идвам с теб, ти къде си? Да, качи някъде. Виж, Стане тъмно, ще умреш. аз имам толчове, виж, 28 ще направих. Еми да, той е Виктор. Той че ако... Трябва да имаме по един... Дака, горе съм. Виждаш ли ма? Да. Ей тук по стълбичките на Виктор. По стълбите на Виктор. Ако не бях аз да ви направя стълби, нямаш да мога да се изкачите. Сега ако не сме, ние няма да имаш торчове, ще умреш. Аз имам, бе. Аз само 28, сега за много време. Те знаеш колко бързо свършват. Като знам, че слагаш навсякъде. На най-малката тъмниничка. Ти къде си, бе? Така трябва. Дака, Чу. чакай. Трябва тук да си направим нещо. На къде тръгнах аз, бе, хора? Къде си? Не те виждам. И името, че не виждам. Къде сте ви, бе, маняци? Си зад него, бе, нали, бе? Ей, тук горе. Си зад него, бе. Трябва нали? тук да направим нещо, защото понякога наистина. Че си зад него, бе. Гадното, че нямаме Iron Kitchen.
Аз имам. Еми да, Виктор, най-мазното ако. Паркур. Какво правиш за паркурче? Майкъл, паркур! Хубаво, че се направихме и пръчки. Ако не бяха нашите пъти, Хората не си мислите, че сме намирали аране и така и сме го правили на... Не съм бил аз. Сме го правили всичко на креатив. Абе, Survival. аз съм на замината, бе, няма как да те ударя. Пак го снимахме, няма как да... Ама нали... Няма как да я лъжа. Играхме. Не. Само се направихме двойно. И те знаят, че сте имали много неприятно да лъжа. Чакай. Манячетата с големите манячета и магарета. Те падат където искат. Те са манячета. Така, Дака, аз имам... Манячета. Чакай. Аз имам 3 стака точно. Да ти дам ли? Виж, допча. Каквото и бе? Какво направи? Намерих айрон. Сега ще ми даш айрон, чули ма? Точно на... Аз имам 16 торча. Аз пък имам 20 точно. Аз мога да направя въдица. Незаконен водица. Аз пък имам лъгове, хора. Вижте Колко как стрели имаш точно? 20... Чакай. Стрели! 18. Чай споделя. Откъде ги намерите 18? Еми от такова. Я тук има. Кой има тук? Кой е това? Айде да се... Даймонд! Хора! Даймонд! Чакай! Даймонд! Чакай, мале, Хора! Даймонд! Колко? Чакай, сега ще кажа. само да се го скопа. Не, 5 не даймонд! страх. Как ще ги разделим? 6 даймонд! 6 даймонд! Ще го разделим по 2 на човек. Абе, по-добре да си направим Enchanting такова. table. Да! Дака, стига По-добре. бързо. Чакай малко. О, yes, даймонд! Даймонд! Взимай. Ами сега вода, имаме ли вода? Не. Вода имаме ли? Айрон! Чакай, аз обърках от глупавия път на Виктор тук. Какво са направите? Защо не му чекате, бе, Как се прави хора? кофа? Еми с 3 айрон. Айрон. 3 айрон. Аре, нямаме айрон, да нямаме кирки, бе, братъчки, бе. Тук има още айрон. Скопа Братъчки. ли го човек? Някой да има пръчки в себе си. Викторе, къде си? Докато не го видя, не мога да гледам. Чакай. Взимай айрон и да. Имаш ли пръчки в себе си, Викторе? Да, имам доста. Добре. Тръгвам наляво. Дака, къде си? Наляво или... Кой ме удари, бе? Някой ме удари. На къде, бе? На тук ли тръгва? Аз не съм те удряла, аз бях много... Да, знам. Аз пък не дори знам не къде е. знам къде си. Аз не знам къде е Виктор. Викторе, мината да не виждаш. Чакай. Минаваш ли през водопада? Дето е в мен. Виждам му леко името. И аз. Ето тук. Спомням си, че е от тук. Къде бе, къде? Виждам името. Къде си ти? Чакай. И аз му го виждам. Той е надолу още. Още. От тук сега надолу слизаме и той ще някъде е тук надолу. Не, бе, чакай. Копайте надолу. Ще паднете при мен, копайте надолу. Абе, къде бе? Така. Виждаме те. Ти си някъде тук. Плани? Копайте просто надолу и ще паднете при мен, бе. Няма да. Само се набутах на май. Ви къде отидохте, бе? Аз паднах на... Опа, дай сори, исках да сложа торч. Виктор, тук май нещо много. Дака, слагай. Майко, Виктор ще убия. После някак да се качим, да знаеш. Злато! Изчакай, Дака, дай да се качваме. Как? Дай ми купчетата при мен. Аз знам как. Чакай. Значи аз имам 64 към. Сега ще го намеря само да взема златото. Чакай. Викторе, нали знаеш, че... Трябва да ги вземеш. Аз не ги взема. Не, вой Дака, я направи път настрани, защото се ударим.
Така, сега ще отида настрани, аз ще се измъкна и ще измъкна. И хора, ако става пак ме тук леко звъннаха ни на вратата. Стана ли ти светло? Да. Стана му светло, чикък. Пак стана тъмно. Мога да взема тъпия... ето го. Имам аз голд и трябва да го пека. То накрая, що му се вързахме на Виктор на къла? Чакай, бе, Саши. Саши, Що му се вързахме на Виктор на къла? Капано. Дирданко написа. Свето. Къде се? Аз ли? И те разбрахме. Абе, чакай, виждам го. Виждам това майдаката. Още ли надолу да копая? Не, чакай. Чакай, добата е май. Чакай, доба. Ама аз не мога да мога. Той е на едно място. Името на Виктор. Доба, той е на едно място. Той е на едно място, бе. Името на Виктор, аз само той е се горе, скачам. вие сте горе. Не, бе, чакай, доба. Абе, нищо не правя. Дака, пускам купчета. Аз не мога да правя. О, къде ми да пуснете? Ето го, добата. Виж ме, аз съм. Доба, ви зад тебе. Чакай. Виж ме зад тебе съм, бе. Чакай малко, пускам купчета. Йордане, взели ги. О, имам Доба, виж ме. Коста, този виж го в най-забутаното място на света е бил. Аз ли, бе? Не, Виктор. Чакайте му. Пази Да, са. чакай. Чакайте му на направя стълбички, бе. Пази са. А, така. Дака. Чай да му направя... Вой! Не. Дали, взели му всичко. Не, още. Опа, и аз помрях. Да, като взе всичко. Аз не мога да взема нищо вече. Чакай, идваме. чакай, Чакай. Долу, идвай. Не можах май да взема даймонта, бе. Абе, ще ги вземеш сега. Ама ще се разпределим нещата. Ще махне тази. Че броните, майко, защо така, бе, брати? Защо не казахте, че има така голяма дупка? Ти ко си Ти мислиш? ни каза да копаме надолу, ние копаме. Колко надолу? Много надолу. Колко надолу? То името ти едва се виждаше. Ти колко надолу копа, бе? Майко, 7,50. Нищо. Само за един клип ще имаме време. Виж ма, Доба. Идваш ли? На къде? Виждам. Помниш ли пътя? Май да. Никъде не го виждам. Взел съм голд. Да, моя голд. Купчета голд. Не, паднах, чакай! Виждам! Виждам му името, чакай. Къде? Идваме, аз го виждам. Йордане. Ама той сега е в дупката. Да, къде да съм? И сега трябва да копаем. Надолу. Все по-хубаво му се вижда името. И хора мисля това да бъде за клипа. Не, го тук долу. И хора мисля това да бъде за клипа. И чао.